Здравейте, приятели! Едно бързо включване. Днес ще ви покажа на бързичко каква е разликата между кружките, заместващи заводският ксенон от D серията, в случая D1S, и заводските ксенонови кружки. Клиентът си е сменил кружките преди известно време, обаче продължава да не е доволен от светенето. Съответно, в пасажирския фар от лявата страна в момента на вас съм сложил LED кружка, заместителна за ксеноновата. От дясната страна все още си седи заводския ксенон. И сега искам да ви покажа колко свети заводският ксенон. Ето това му е светенето. И сега се мърдам и заставам, даже да не заставам пред ксенона, оставам само LED кружката. Виждате колко много повече светлина има. И човека вече е спечелен. Нищо, че го е срам, не иска да се показва по камерата. Сега слагам и втората кружка и той си тръгва вече доволен и щастлив. И така, ако искате и вашия автомобил да светне, за заводски ксенон имам отлични LED кружки, които заместват ксенона и светят, както виждате, осезаемо повече от ксенона. Аз съм Оги, Фарове ОРГ, знаете как да ме намерите в Фейса, в YouTube, в Google Фарове ОРГ. Там има и телефона, и работното време, и адреса. И ако имате въпроси, давайте, стреляйте. Ако ви е харесало това видео, цъкнете лайк, subscribe, камбанката в YouTube, за да виждате новите видеа. Чао!